Работодатели подкрепиха споразумението между правителството и протестиращите енергетици. Те се срещнаха с премиера Николай Денков, който призна, че е имало пропуски при комуникацията с недоволните. Бизнесът иска да бъде допълнена енергийната стратегия на страната, както и процесът по избор на фирми за инвестиции в региона да е прозрачен. Основната критика от тяхна страна беше, че комуникацията на правителството по тези теми, по отношение на работодателите, на потенциалните инвеститори, би могла да бъде много по-добра. И напълно я споделям. Истината е, че бяхме изключително напрегнати с кратките срокове, в които трябваше да изпълним задачите си, и някакси комуникацията остана по-назаден план. Заключенията на вчерашното споразумение в голямата си част са приемливи. Ще спомена някои от тях. Това е, че решенията на Народното събрание трябва да се изпълняват. Това, че трябва да се положат усилия, и се договорихме за това, за интенсифициране на диалога, социалния диалог. И така, мои гости са Ивайло Найденов, изпълнителен директор на Българската федерация на индустриалните енергийни консуматори, и Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Пореден ден. Продължаваме да нищим въпроса с протеста на енергетиците, с териториалните планове, с поразуменията. Първо, сега второ, с 7 точки. Какъв е вашия извод и равносметка? Наблюдаваме едно сериозно брожение между самите протестиращи. Блокадата на магистрала Струма се вдигна, обаче на Тракия остава. Заповядайте. Според мен това е резултат на натрупаното недоверие с течение на годините от страна на работещите в Марица Исток към управляващите, които и да са те. И както виждаме напоследък, има и разнобой между самите синдикати, тъй като дълго време не бяха обяснявани процесите, които протичат. Не беше обяснено правилно защо трябва да се направи това нещо, а също така и какви са ефектите. Освен това, ясно не бяха представени какви са и алтернативите на хората. Аз там имам и познати, и приятели, и студенти, тъй като съм от този бранш, и знам какви са техните нагласи. И всъщност хората се притесняват за тяхното бъдеще, което е съвсем резонно. Тоест, трябва да се посочи каква е ясната алтернатива. Трябва да се посочи как ще се развива електропроизводството на страната, не само в комплекса Марица Исток, а като цяло. И оттам да се посочат какви са алтернативите. И нещо повече, ако мога да добавя, създава се сега една представа, че това са едни хора едва ли не с кирки и газени лампи. Това съвсем не е така. Там има електроинженери, минни инженери, топлоенергетици, маркшайдери. Това са хора с висока квалификация, освен сред специалисти, които всъщност оперират и доста сложни машини, и те биха искали, според мен, една алтернативна заетост, която да отговаря на позициите, които вземат и към момента. И тук стигаме, господин Велев, до териториалните планове, ако разбира се, сте съгласен с това, което каза колегата ви Найденов. Териториалните планове. Не е ли това целта на тези териториални планове? А същевременно, кажете ми всъщност дали е така, защото пък протестиращите искат те да отпаднат. Тези протестиращи на Тракия говоря. Пълното им наименование е териториални планове за справедлив преход. Не се ли дава там яснота на всички тези точки, акценти, които отбеляза господин Найденов току-що? Със сигурност те не се познават добре и тяхното оттегляне води до загуба на суми от порядъка на 3 милиарда лева, които да подпомогнат справедливия преход. Ако ги няма тях, ще трябва този преход все едно да се извършва, но със собствени средства. Това са онези 4 милиарда, за които заговори Денков, че няма как държавата да ги загуби? Между 3 и 4, да. Тоест не е в тяхен интерес плановете да се оттеглят. Какво пише в тях? В общ интерес е плановете да се подобрят. Дават ли се отговори на тези въпроси, които вълнуват със сигурност протестиращите? Какво става от тук нататък? Не само плановете, териториалните, а и плана за възстановяване устойчивост е това, което притеснява хората, с поетите в плана за възстановяване устойчивост ангажименти да съкратим с 40%
CO2 емисиите. Въглеродните емисии. Да, към 26-та година спрямо 19-та. Това е едно абсолютно ненужно, вредно за страната задължение, което сме поели, не е ясно как. То не е обсъждано с нас, не е обсъждано и с тях. Имаме ли начин да не го поемем? Няма такъв ангажимент, поет от другите европейски страни, които имат и по-голям дял на въглищата в микса. Няма една част от тях обаче май отдавна вървят по този път, който ние сега тепърва започваме. Една част от тях, всъщност всички трябваше да, които искат да направят плавен преход на въглища, централи към друг вид генерации, трябваше да защитат механизъм за капацитети, да проведат търгови, изключат дългосрочни договори преди да изтече 2019 година. Ние тогава не събрахме като страна и управление кураж да направим това, защото трябваше да развалим договорите с така наречените американски централи. Трябваше да ги интегрираме в този механизъм за капацитет. Това не се случи тогава. Страните, които го направиха, ще имат такъв механизъм Полша до 49-та година. Така че сега са натрупани грешки. Липсата на механизъм за капацитет, нотифициран от Европейската комисия, и ненужен, вреден ангажимент, поет за съкращаване драстично на квотите за въглероден двуокис към 26-та година, при условие, че България е страната с най-голяма редукция спрямо 1990-та година. Какво казвате вие? Подкрепяте ли в момента действията на властта по отношение на тези териториални планове или не, като работодателска организация? Вчера имахте среща. Говорите за енергийна стратегия. Имахме среща и тя може да се каже, че е по наша инициатива и е във връзка с една от точките на споразумението и решението на Народното събрание, а именно прозрачност на процедурите по инвестиционни намерения. Моля ви само да уточним наистина. Каква е вашата позиция? Подкрепяте ли властта в тези действия в момента или не? В тези действия, които... Знам, че не е простичък въпроса, но трябва да имате позиция. Които са договорени и с синдикатите, с някои допълнения. Да, кои са важните допълнения? Освен енергийна сигурност, която е част от националната сигурност, трябва да има и конкурентни цени на електроенергията, за да може индустрията да се развива. Това може ли да ни го дадат тецовете? Конкурентна цена на електроенергията по никакъв начин не участва в споразумението и в решението на Народното събрание. И това е пропуска, който не би се случил, ако преговорите бяха тристранни, а не двустранни. Добре, господин Найденов, как се осигуряват тези конкурентни цени, за да влезем в детайлите на това, което искат работодателите? Като допълнение на това споразумение. И ми кажете, конкурентни ли са цените на тецовете? Защото много се говорише по този въпрос през последните дни, включително в нашото студио. Има различни така мнения. Едното мнение е, че тецовете произвеждат скъп ток, който в нормална ситуация, в която не сме притиснати до стената, както беше преди година с газовите доставки, те спасиха положение тогава, но сега те са с скъп ток, който ток не е рентабилен като цена. Второ, битовите потребители са натоварени с една такса там някъде в фактурата си за това, че се отделят пари от битовия потребител, за да съществуват тези тецове. А от другата страна обаче пък казват, можем да стигнем до режим на тока. Не са само, извинете, не са само битовите потребители. Истината е, че и двете неща, които казахте, са верни. И тук стигаме до конкурентните цени, по които работодателите искат да се осигурят. Как става тази работа? Да. Истината е, че всичко това, което казвате, е вярно и трябва да се намери баланс. По-настоящем, при пазарните равнища, които виждаме, цените на топлоелектрическите централи не са конкурентни. Това е така, защото те имат големи разходи за въглеродни емисии. От друга страна, не трябва да гледаме само енергийния баланс, а трябва да гледаме и мощностния баланс на системата. Това означава, че ние при всички условия по-настоящем трябва винаги да имаме 4 работещи въглишни блока, които да поддържат целостта на електроенергийната система, така че да няма разпад. Тоест, това е елемента на електроенергийната сигурност и на електроенергийните доставки. Това е важно не само вкъщи да си имаме ток, а е важно и за индустрията, защото голяма част от процесите при нас са непрекъснати. Тоест, не може толкова лесно да се прекъсне. И тук трябва да се намери начин
как да се осигури работата на тези минимално изискуеми мощности и по какъв начин да стане заплащането. Защото миналата година видяхме, че всъщност въглищните централи са важни, когато имаме криза с външните доставки, тъй като въглищата са наш местен ресурс. И от друга страна трябва да се търси решение за намаляването на въглеродните емисии. В споразумението има една точка, в която дава възможността и се поема ангажимента да се разглежда и технология за улавяне и съхранение на въглероден диоксид, което би могло да бъде алтернатива, но това трябва да се направи технико-икономически анализ. Същевременно не трябва да разглеждаме изолирано Марица изток, а трябва да разглеждаме цялата електроенергийна система и енергийната система като цяло. И всъщност трябва да се направи един анализ какъв да бъде оптималния така наречен микс на генериращите мощности, така че да гарантираме хем сигурност на електроснабдяването, хем да гарантираме конкурентна цена за индустрията и поносима цена за бита. И всъщност ние за това бихме искали да участваме в разговорите за съставяне на новата енергийна стратегия. Изпускаме ли някъде в цялата картина и докладите за здравната картина, между другото? Сякаш сме се фиксирали изключително сериозно и така втренчено в цените, в тока и така нататък, но в докладите здравните, които излизат за картината в тези региони, някак оставяме на заден план. За да не дразним хората, нека да кажем, че там има много манипулация в поднасянето на тези данни. Какво, че не е истина това с последиците вредните за населението? Да речем, че спорно. За да не дразним пак хората, спорно е за размерите и мащабите, които се говорят. Разбрах, просто го чувам за първи път като изказване. Това стана ясно и на заседание на Обществения съвет по зелената сделка и Комитета за енергиен преход. Но пак за да не дразним хората, нека да кажем, грубо казвам числата, за да е по-лесно. При цена 200 лева за мегават час момента на пазара, средно няколко месеца тази цена, въглищните централи себестойността им е под 100 лева, т.е. наполовина. Но какво казвате, че въглищните централи дават по-евтин ток? Това ли ми казвате сега? Нека да довърши. Да. Но за да могат да имат правото да произведат този мегават час, те трябва да платят още 200 лева за квоти CO2. Тоест, тези квоти, те не са пазарен елемент. Те административно се определят като количество от Европейската комисия и съответно цената им на пазара, каква да бъде, влиянието е чисто административно. Тоест, това не е пазарна цена. Това не е пазар, това е изкривен пазар. Така че нека да не говорим... Ама това нещо можем ли да го прескочим? Не можем, нали така? Това е нещо, което след като сме като в Европейския съюз, трябва да се съобразим. Европейския съюз се самоубива колективно и ние участваме в това ритуално самоубийство. Вижте сега, това е ваше мнение. Гледаме фактологията. Какъв е извода? Тока да е по-скъп, правим... защото се плащат и въглеродните емисии. Нали? Нека така, да, това не го, е извода. Да не го Дали правим... Европа се самоубива, това е ваше мнение. Да, точно. Но нека, аз имам право на това мнение. Разбира се, затова сме ви поканили. То, между прочим, е и факт, съдейки по това как инвеститорите бягат от Европа. Мисълта ми е, че това са правила разписани, които ние не можем да заобиколим като членове на Европейски съюз. И така тока става по-скъп. Но ние ги изпълняваме в по-голяма степен, отколкото останалите европейски страни. Пак повтарям, никой няма поет ангажимент 40% да скрати към 26-та година емисия. Какво може да направи властта Польша, тогава? Польша ще работят до 49-та година. Щяхме да предоговаряме план за възстановяване и устойчивост. Какво стана? Не можахме нещо да го преговорим, да го предоговорим както трябва. Доколкото виждам се бърза да се дадат тези териториални планове, защото ще загубим тези близо 4 милиарда, за които заговорихте в началото. Той остава... Опитвам се да нарадя картината. Защото не знаят какво ще се случи. Той остава за предоговаряне, очевидно. Първите две точки косвено съдържат това предоговаряне. От споразумението и решението на Народното събрание. Добре, и от тук на къде? Вчера пак казвам, среща с работодателите, енергийна стратегия, искате да се включи точка, която да осигурява конкурентни цени. Това как ще се случи? Има ли как да се заобиколят тези 40% намаляване на въглеродните емисии или няма? Следва съставяне на енергийна стратегия, като сроковете са
според решението на Народното събрание, до края на месец ноември, в едно с интегрирания план енергетика и климат. Още веднъж е взето решение това да стане с участието на социалните партньори, т.е. работодатели и синдикати. Да. Това е документът, който всъщност е базов, според който оттам насетне трябва да се одобри пътната карта и да се разпише във времето. Съответно, хората, за да не се притесняват, те трябва да имат гаранции за своите доходи, не само за своята... Има ли тези гаранции в момента властта да ги даде на протестиращите? Пак казвам, хората наистина се замислят как ще се изхранват семействата. Абсолютно разбираемо. Въпрос е, има ли план, ясен план? Властта призна за липса на комуникация. Тя едва ли е само в тази власт, но и от предишните, защото знаем колко пъти са протестирали хората, миньорите, енергетиците и колко пъти нещата са се разминавали. Че даже и бизнеса е протестирал. И бизнеса. Не ви забравям, господин Велев, никога. Обаче, за това казах случая, в началото, че има натрупано недоверие. Хората справа искат да знаят какво се случва. Абсолютно са прави. Ние затова вчера настояхме и наистина това беше критика от наша страна, че правителството трябва наистина да комуникира по-добре какви са намеренията му, защо предприема действията, които предприема и да ги съгласува с социалните партньори. А същевременно основната препоръка на четирите работодателски организации беше, че този процес на набиране на инвестиционни намерения трябва да е прозрачен, трябва да е открит, да позволява след това конкурентна процедура за избор на тези инвеститори и да се насърчат инвестиции не само от страната, но и ако е възможно от чужбина, за да се види какъв е интереса и всъщност най-добрият вариант при настоящата ситуация би бил да се получат такива инвестиционни намерения, че да се види там, че има интерес да се открият производства, които биха запазили жизнения стандарт на хората и биха отговорили, места, да. Биха запазили работните места и биха отговорили на тяхното ниво на квалификация и професионализъм. Да. Аз ви казах, че там е пълно с инженери, има и хора с докторски степени. Същевременно, ние трябва да видим как може, и тук е, това е мандата даден от Народното събрание на правителството, как може да се предоговори Националния план за възстановяване и устойчивост в някои негови части, защото виждаме... Вярвате ли, че има време за това? Допуска ли го изобщо европейското семейство като някаква практика? Ами Германия започва да си рестартира лигнитните централи, така че очевидно е възможно. А между другото е информация от тук-тук. От вчера. Много скоро. От вчера. Започва да рестартира големи мощности на лигнитни въглища. Тоест имаме отворена вратичка, щом други членове на Европейския съюз вървят в някаква посока подобна. Щом има прецедент в Европейския съюз, трябва да го използваме. Има одобрени изменения на такива планове от други страни, има и заявени и в процес на одобряване. Тоест имаме някакъв вариант за предоговаряне и вие виждате реалистичност в този вариант. Само още един въпрос имам на финал. Сме господин Велев, виждам, че искате нещо конкретно да ми покажете. Само искам финално да ви попитам, защото остра позиция имаме от Конфедерацията на независимите синдикати в България, КНСБ, която обяви, че политически сили манипулират протестиращите работници от въглищните региони с думите «Възмутени сме от въвличането на Конфедерацията в партийни битки и стремежи в условията на предизборна ситуация преди местния вод в края на този месец». Виждате ли такива политически нюанси? Вероятно, синдикатите го казват. Вероятно има, все пак сме в предизборна кампания, но това не променя факта, че протестиращите сами за себе си са прави, че се самоорганизираха и че търсят справедливост за себе си и за работните си места. Финални думи, господин Велев. Информационна полза да има от нашето участие тук. Има и до момента, вярвам, че има в този разговор информационна полза, но давайте, завършете с още една. Преотворена е процедурата за набиране на инвестиционни намерения. Става дума за инвестиции не само в Старозагорска област, цялата област. Не само в този регион. А и в област Перник и област Кюстендил, както и в общините, прилежащи към Стара Загора, като и Мини Марица Исток, като Нова Загора, Ямбол, Симеоновград, Тополовград, Димитровград, Хасково, Елхово, Сливен и Тунджа. Тоест за тези региони, области и общини, до 6 ноември предприятията, инвеститорите могат да подават инвестиционни намерения, така че да се формира един критичен
пул, като маса, инвестиционни намерения, за да се проведат правилно форматирани обществени поръчки, конкурси, търгове, така че да спечелят най-добрите инвестиции, а не това да става в информационно затъмнение. 6 ноември е етапният срок. Това е важно да се знае. Благодаря ви. Изключително важна информация, наистина, дано да постъпят достатъчно инвестиционни намерения. Възможността е на лице. Въпросът е какъв ще бъде резултата и всъщност това вълнува също хората. Друга полза е, че ще има комитет за наблюдение как се управляват тези инвестиции и подбират инвеститорите, така че да има по-голяма прозрачност. Добре, да стигнем до там. Да стигнем наистина до там, до този момент, в който вече да разсъждаваме на база заявени инвестиции, защото и с инвестициите не сме много добре. С инвестициите сме зле. Благодаря ви, господа. Беше приятна среща за мен. Надявам се интересна и важна, за да донареждаме този пъзел по тази тема и в нашия ефир. Уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми и се връщаме обратно тук с останалото до